Музеят в Хасково днес остана затворен за посетители в знак на протест срещу ниските заплати на служителите. Нямаме никаква яснота колко ще е бюджета за култура тази година. Чуват се най-различни становища. Това, което чуваме, нас въобще не ни удовлетворява. Нашето сдружение иска 50%, те ни дават 5%. Това за нас е само остатъчна готовност. Ние само показваме за един ден, нали, като работиме на местата си и само не приемаме посетители, и то не посетители, които идват да ни вършат на нас работа, а посетители, които идват да разглеждат експозициите. Според музейните работници от времето на покойния Стефан Данаилов, сериозно увеличение на заплатите до сега не е имало. Но ние всяка година участваме по проекти на Министерството на културата и всяка година печелим, но там изрично има едно условие, че парите, които се отпускат по тези проекти, те не могат да бъдат давани под формата на хонорари или други възнаграждения. Тоест, тези 12 милиона лева, ако бъдат прехвърлени в Министерството на културата, това няма да спомогне за повишаване на нашите възнаграждения. Предполагам, че министър Василев това нещо не го знае и не е запознат, освен ако не бъде открита някаква нова програма, спечели проект, за да си повишиш заплатата. Идеите за реформи на новото правителство основно включват пренасочване на 12 милиона лева към нови проекти. Да се реформира музея, като го оставят без пари, е меко казано смешно и ние не сме спряли да работим по проекти, но в крайна сметка няма пари за дигитализация, което е основна дейност, която ние трябва да извършваме. Няма пари за попълнение в фондовете, което ние сме длъжни да вършим, за да събираме. Аз съм в отдел най-нова история и при мен има най-много постъпления. Всичко това струва много пари и консумира много време. За оптимизиране на разходите на музея вече са наложени сериозни ограничения. Ето вижте, ние сме тук в залата, не е включено нищо, защото трябва да икономисваме отток. В фоето, в което влязахте, забелязахте, може би, че е полутъмно. А заради икономиите се налага служителите да носят обикновени кутии от своите битови покупки, за да съхраняват в тях предмети на по 1000 години.